Мадригалът на Людвиг 14. Диктовка. Царят от няколко време се опитва да пише стихове. Завчера той написа един мадригал, който той сам не хареса много. На другия ден той каза на маршал де Гермон: Господин маршал, прочетете, моля ви, тоя мадригал и вижте дали сте чели някога нещо по-безвкусно. Маршалът, след като го прочете, каза на царя: Господарю, Ваше Величество чудесно оценява всичко. Наистина, тоя мадригал е най-глупавият и най-смешният който съм чел досега. Царят почна да се смее и му каза: Нали онзи, който го е писал, трябва да е човек без вкус? Господарю, друго яче не може и да бъде. Добре, каза царят. Аз съм възхитен. Задето тъй искрено се произнесохте за него. Аз го написах. Ах, господарю, каква измама! Дайте ми го пак. Ваше Величество, аз го прочетох много набързо. Не, господин маршал. Първите чувства са всякога най-естествени. Царят много се смя с тази случка.